не си ходила на училище? Защото ме закачат. Който закача? Атанас. Който Атанас? Ето този. Ето този. Ще я закачиш ли? Ще я ако съм с нея, ще те разбира. Ще се разбия. Разбрали ли? Ще извикам тати и ще се напи. Може да кажа. Ало, тати, напикаме. Уеднела. Един тапанар да напи. Дай ми телефона. Сърчи мен. Ела тук. Ела бе. Ой, ти кори. Не удрях, татко ми. Татко ми. Не го удря. Ще ти покажа. Ето. Ама не бе. Ама ти си. Ние сме главните артисти. Ти нищо не правиш. Аз съм сама. Ще те убия. Какво стана дъща? Ама ти вече съм брал, няма да играеш. Добре ли си, дъще? Аз го набих, умря. Добре ли си? Добре ли си, дъще? Дъще! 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 Не! Дъще! Дъще! Ти не играеш повече, умрял си. Добре си. Дъще! Хайде да те да ме заведа в болницата. Добре си, дъще! Съм добре. Не ме води в болница. Само ми дай ръка. И ме води ми. Хайде, дъще! Хайде, дъще! Хайде да те провържа. Ще донеса лекарство. Той така. Ако се спорим с сина ми. Ти не играеш повече. Нося аптечката. Аз ще се взема. Дъще, дай. Да намажа с... Да те намажа с спирт. Хайде, дай. Ох, боли. Боли ли? Дай да сложим лепенки. Хайде, дъще, няма да ходиш на училище една седмица. Хайде. Ще си легна. Лезнеш. Ще си легна.
не се спомням нищо. Какво става? Защо не се спомням нищо? Добре ли си, дъща? Добре ли си? Кой си? Аз нищо не се спомням. Аз съм баща ти! Аз съм баща ти! Аз нищо не се Хайде, спомням. към болницата! Хайде! Нищо не се спомням. Бързо! Добре си, лекаря сега ще дойде. Само ще му помоля да излезете, да я прегледам. Какво ще ми биете? Спокойно. Това... Виж, това. виждаш ли? Колите, виж ли? Сега, искам да ги погледнеш и само да ги гледаш, без нищо друго да гледаш. Да. И докато кажеш 15, всички ще сбръмчат. Давай. Тя ще се отправи. Колко ви дължа лекар? Вярно. Заповядайте. Благодаря. След една седмица пак ще дойда. Ако някакъв да души, веднага дойде. Елаче при мен. Виждаме. Сякъде. Ало, бързо, линейка, искам да отвидите до... Линейка, бързо. Мисля, 41 вход Б. Добре ли са? Добре ли си? Дъща! Дъща! Дишай. Дъща! Дишай. Дишай. Бързо, бърнете се. Готовност за операция. Вие само чакайте. Защо точно защо ми? Тя се оправи вече. Хайде да бъдем фанта. Спасих ми. Хайде. Благодаря ви, докторе. Няма за след. Колко ви държа? Нищо не ми дължите. Благодаря. Успяхме! Ей! Това беше краят. Довиждане! Пускайте лайкчета, пишете коментари и това бяхме ние. И това е всичко. Край! Чао!